Това е нашата Вселена. Непрекъснато разширяваща се мрежа от звезди и галактики. И това е вашият мозък. Не изглеждат ли зловещо една на друга? Защо са толкова еднакви? Възможно ли е вашият мозък да е мини-версия на космоса? Или Вселената всъщност може да бъде част от някакво по-голямо съзнание? Вашият мозък е изграден от неврони. Това са клетки, които обработват информация и сигнали в тялото ви. Между тези неврони има основна мрежа от връзки, която им позволява да комуникират помежду си. И в най-големия мащаб, който можем да си представим, галактиките в нашата Вселена образуват клъстери с огромни количества празно пространство между тях. Тези клъстери са свързани един с друг чрез сложна мрежа, известна като космически мрежи. Вселената и вашият мозък. Озадачаващо, нали? Може би нашата Вселена е много по-сложна, отколкото си мислехме. Може просто да е някакъв гигантски мозък. Може да си помислите, вау, какво, ако наистина излезе извън релсите с този епизод, но не сме единствените, които забелязват приликите между галактиките в космоса и невроните в човешкия мозък. Астрофизиците и неврохирурзите са изучавали тези мрежи. Те откриха, че космосът изглежда много подобен на вашия мозък. Само че в много по-голям мащаб. Вашият мозък е 77% вода, а космическата мрежа е около 73% тъмна енергия. Във вашия мозък има около 69 милиарда неврони, а космическата мрежа може да свърже най-малко 100 милиарда галактики. Не точно същото, но не твърде далеч. Изчакайте. Има още. Невроните и галактиките споделят подобен модел. 2,5 мм, 0,1 инча от вашия мозък изглежда като 500 милиона светлинни години пространство. Доста готино, нали? Дори това не е всичко. Всеки неврон от тези 2,5 мм, 0,1 инча от вашия мозък се свързва с около 5 други неврона. А в космоса всяка галактика има около 4 различни връзки. Вашият мозък и космосът не са идентични. Но те са достатъчно сходни, за да попитате това. Гигантски мозък ли е Вселената? Може ли да има собствено съзнание? Теоретично, Вселената може да постигне съзнание. Но само ако успее да разбере своята позиция в пространството и времето. След това ще трябва да разбере как се свързва с други неща, като вас. Още ли не съм те отвлякал? Вселената не е точно като вашия мозък. За него е много по-трудно да обменя информация между галактиките, може да е съзнателно, но на ниво, което все още не разбираме. И как бихме могли да разберем съзнанието на нашата Вселена, ако дори не знаем напълно какво е съзнанието и как работи? Това, което знаем е, че собственото ви съзнание е доста напреднало. Всичко благодарение на способността ви да разберете какво е бъдещето. Хората са едно от малкото животни, които мислят за утрешния ден. Поне доколкото ни е известно. Но може би прекалено усложняваме нещата. Може би съзнанието не е сложно биологично нещо, което притежават само хората. Може би съзнанието е, когато системите са свързани една с друга и работят заедно. Като Вселената. Тогава, да, Вселената е съзнателна, особено ако мислите за Вселената с нейните милиарди галактики, милиарди и милиарди звездни системи. Планети и луни. Това е много съзнание. Може би има други вселени, живеещи в много по-голям мащаб. Комуникиращи помежду си като нас. И може би се сблъскват.